се двама погледнете. Двамата сте цял живот вървяли, хубаво и лошо преживяли. Сол и хляб ви двамата дивихте и 50 години преброихте. Добре дошли, уважаеми юбиляри, на вашата златна сватба. Посрещаме ви с китка здравец, с пожелание да сте живи, здрави и все така по пътя общ. След 50 години днес отново сте на своя сватбен ден. Тази по-специална сватба е идея на кмета на общината Половград, господин Божин Божинов. И тази вечер ние искаме да я превърнем в едно невероятно преживяване. Добре, Богдалба. Пенсионерски клуб Топола, чиято организация вече става най-голямата в града. Скъпи приятели, скъпи семейства, скъпи младоженци, уважаеми гости. Най-сърдечно ви поздравявам от своя име и от името на община Тополовград по вашия прекрасен повод. Златната ви сватба. Честването на празника 50 години заедно се превърна в традиция за нашата община вече 11 години. През тази година празнувате 50 години от вашия съвместен съпрузически живот. Вие носихте на ременете си и мъката, и радостта на живота. Отгледахте и възпитахте своите деца и внуци, достойни граждани на общината Половрат и Република България. Отдавате целия си съзнателен живот в полза на семейството, народния град, народната община и на нашето общество. Във връзка с тази светла годишна бихме искали да ви пожелаем да запазите сърцата си топлия спомен от младостта и да дарявате близките си с своята обич. На вас и на вашите семейства желаем здраве и нека сполуките, добрината и благородството бъдат част от вашето ежедневие за много години и да ви е честита златната сватба. Скъпи юбиляри, играя в сърце, танцов състав, Луди млади. Чело, друзья, любима моя.
плачащи се. Хлябът и онова свещено нещо, което събира семейството. Сега ще ви припомним оня далечен ден. Залък от обредната пита в мед, за да захраните своя партньор. Да ви е мед на устата, да ви е сладък живота, още дълги години. Насам. Насам. Прошу, обърни се.